Кой печели от това, че цената за преноса не е 26 лева, е 9. Губещия е ясен. Губещия е ЕСО. ЕСО ще загуби стотици милиони от това, че тази енергия, която се изнася, не плаща на това за зелена и кафява енергия. Стотици милиони. Според мен ще стигнем и до ситуация, в която ЕСО ще вижда затруднение не само в това да поддържа мрежата, а и да изплаща заплати. И това време въобще не е далеч. Според мен още през април месец ЕСО ще изпита проблеми да осигури изплащането на заплатите със собствени приходи. Разбира се, заемите, които теглят български енергиен холдинг, облигационния емисията от 1 милиард лева, ще им помогне, защото това не са заплатите, не са най-големи разход в енергийната система. Можем да говорим още много за проблемите, само че на мен ми се иска да кажа няколко думи за това какви са решенията от това нататък и след това да проведем дискусия. Решенията никак няма да са лесни. В момента се намираме в ситуация, в която системата е изцяло дебалансирана. Решението за намаляване на цената, двете решения за намаляване на цената, доведоха до недостиг от Националната електрическа компания от 620 милиона. И това го има за една година. И това го има в официален доклад, който е внесен в Комисията по енергетика в Народното събрание. Видяхте, че задълженията по тази таблица, която професор Касев ви показа, задълженията между 2009 и 2012 година края на дружества са се увеличили с около 450 милиона за 4 години по времето на управление на ГЕРБ. И това е при положение, че платихме Цанков там, при положение, че продължавахме да плащаме по Белене, при положение, че започнахме да плащаме за ЕИС, за втория блок на ЕИС, който влезе фактически в експлоатация 2010 година. Само за 2013 година тези задължения ще нараснат с над 500 милиона. Само за една година и само за нея. Ситуацията в другите дружества е подобна. По време на управлението на ГЕРБ нямаше таблица, за съжаление, за печалбите. И печалбите през 2013 година, за да се види как е управлявал енергетиката, но печалбите на дружествата, да вземем примера с АЕЦ Козлодуй, е средно за 3-те години над 100 милиона. За предходния период, по време на управлението на Тройната коалиция, печалбата е 4-5 милиона на година, като две от годините АЕЦ е бил на загуба. Същата е ситуацията и в останалите дружества и в БЕХ, която се явява шапка и събира, консолидира финансовия резултат на всички дружества накрая. Възможните решения са най-просто казано в две посоки. От една страна увеличаване на приходите, от друга страна намаляване на разходите. Трябва да се гарантира от тук нататък независимостта на държавния регулатор. Защото в момента Държавната комисия по енергийно и водно регулиране не е нищо друго, освен една комисия по социални разходи. Социално енергийно и водно регулиране. Това не трябва да е така. В България, за съжаление, много голяма част от населението е енергийно бедно, но подкрепата за енергийно бедните не трябва да минава през регулаторни решения, които водят до катастрофа в енергетиката. А трябва да минава през съответните механизми за подкрепа на тези енергийно бедни. Субсидията, която НЕК трябваше да получи, за да се гарантират тези минус 5% от цената на електроенергията, бе 500 милиона. Тези 500 милиона, вместо да бъдат хоризонтално разпределени на всички потребители на електроенергия в България, можеха да бъдат използвани, за да се платят сметките на енергийно бедните. Това ефектът щеше да е много по-голям, дори и за самите потребители, защото
Съгласете се с мен, едно семейство с ниски доходи, възрастни хора на пенсия, минус 5% от сметка не им помага с нищо. А от друга страна, ако тези 500 милиона бяха използвани за подкрепа точно на тези нуждаещи се, на тези енергийно без, трябваме да сме в ситуация, в която ние им плащаме цялата сметка. Държавата с енергийните помощи плаща цялата или почти цялата сметка на енергийно бедни. Съкръщаването на разходите, за съжаление, ще бъде нещо много трудно. Ние се опитахме с много малки крачки, може би колебливо, в тези 4 години управление на ГЕРБ да водим дружествата към такова съкръщаване на разходите. Мини Марица Исток ще ви дам отново за пример. За 4 години, 3 години и половина управление на ГЕРБ, работещите в мините намаляха от 7700 на 7000. 700 от тях за тези 3 години и половина се пенсионираха и на тяхно място бяха направени структурни промени, реформи, така че да не се назначават допълнително хора. И ако се върнем отново на това, което се случва в момента, в мините има от някакво место обявени конкурси за стотици души нови назначения в минималитетите, което отново води до по-високи разходи в енергетика. Второто решение е енергийна ефективност. Енергийна ефективност при производство, преноса и потребление. Дадох ви пример с Цанков камък, 80 мегавата за 1 милиард. И в същото време, с няколко стотин милиона, нека да са половин милиард, можеше да бъдат направени ретрофити на турбините в всички ветрове и да бъде увеличена тяхната ефективност с 20%. При 2700 мегавата инсталирана мощност от ветрове, това ще да доведе до над 500 мегавата допълнителна мощност, допълнителна инсталирана мощност. За половината пари. Вместо 80, 500 мегавата и то за половината пари. През фонд Козлодуй финансирахме 250 обществени сгради, от които 50 болници, 100 детски градини, 50 училища и 50 други административни сгради. За мерки за енергийна ефективност. Цялостно саниране на сградите, защото България изостава доста сериозно по отношение на енергийната ефективност в сградите, но и в бизнеса. Когато говорим за бизнеса, оперативна програма конкурентоспособност, контрактувахме 350 милиона евро за проекти, свързани с повишаване на енергийната ефективност в бизнеса. Това са мерките, които трябва да се предприемат, но в същото време не трябва да се правят големи стратегически грешки. Защото големите стратегически грешки в енергетиката, техният ефект не е през времето на управление на правителство, което ги е направило, а сметката плащат някакво правителство след това. Ефектът от решенията, големите решения в енергетиката е с времево забавене между 5 и 10 години. Стратегическите решения за строителство на Белене, за Цанков камък, за дългосрочните договори, за закона за зелената енергия, приет 2007 и 2008 година, всъщност оказаха ефект в този период между 5 и 10 години. Дългосрочните договори за американските централи са подписани 2001 година. AES влезе в пълна експлоатация в края на 2010. 9-10 години по-късно. Законът за ВЕИ-те е приет 2007 година, но проектите, заради периода, в който те се развиват, се случиха няколко години по-късно. Риска с Южен поток. Риска с Южен поток е България да продължи да финансира собствени средства за реализацията на проекта. 192 милиона вече са сложени на карта, вече са заложени. Защото България е поела ангажимент да финансира проекта, също се е стартирала финансирането на проекта.
Какво направи ГЕРБ в тази в, по отношение на вземане на такива стратегически решения? Ние подписахме две неща. Подписахме нов договор за доставка на газа с Газпром от началото на 2013 година. И не без гордост искам да кажа, че за пръв път в историята на България при подписване на нов договор България защити по-ниска цена от предходната. И то с 22%. Винаги е било обратно. Всеки следващ договор цената е все по-висока. Сега цената бе с 22% по-ниска и то при условие, че премахнахме посредниците, които знаете, доставяха 95% от газа на България. Защото с България се купуваше само 5% от Газпром и останалите 95% минаваха през двама посредника. И нещо, с което аз най-много се гордея и съм сигурен, че ефектът от това наше решение няма да се късне, е подписването на договор за търсене и проучване на дълбоко Черно море. Има по-добри експерти от мен, господин Казанджиев, който ви говори, предполагам, надълго и на широко по тази тема, но ние дадохме шанс на България за първо енергийна независимост по отношение на доставката на газа, но и за много по-достъпна цена на газа в България, защото 35% от себестойността на газа е разхода за това газа да бъде транспортиран от Русия до България. Така че най-малко 35% ще бъде по-ниска цената на газа. Да не говорим, че според Закона за подземните богатства в България 30% от прихода, не от началото, 30% от прихода, който ще получат концесионерите Total, OMV и Repsol, консорциум, който в този си вид е много по-мощен от най-голямата компания за добив на нефт и газ в света, 30% от приходите ще влизат в държавния бюджет в формата на концесионни възнаграждения. Total изпълнява 5-годишна програма, в която трябва да направи 2 десеизмика на морското дъно, 3 десеизмика и 2 проучвателни сондажа. Това трябваше да се случи в хоризонт от 5 години, като 3 десеизмиката трябваше да бъде на края на втората, дори третата година и четвърта и петата година са двата проучвателни сондажа. Всъщност те вече са на средата на реализацията на своята работна програма за 5-годишния период, въпреки че от подписването на договора са минали само година и половина. Не трябва да се забравя и възможността за добив на неконвенционален, добив по неконвенционален начин на газ. Говоря за чистия газ, която е една тема, много избягвана от политиците, но довела до индустриална революция в Съединените щати. В щатите има над 100 000 сондажа за шистов газ и няма преки доказателства за това, че се заплаши в околната среда. Че са по някакъв начин навредили на хората или на околната среда. Това е тема, по която не трябва да се водят дебати, но дори да България да страни от дебати, от каквито и да е действия в тази посока, аз съм сигурен, че в рамките на следващите 3-4 години първо технологиите ще се развият, някои опасения по отношение на безопасността на технологиите ще отпаднат и в световен мащаб ще започне добива на добива по такъв неконвенционален начин на газ. Хубавото в случая е, че по данните, с които разполагаме, България притежава потенциал, което ще рече, че с времето, след години, когато сме уверени в технологиите, ние ще имаме възможност за добив и на това гориво, което в момента на газ по този начин, който газ в щатите е на цена 70-80 долара, при положение, че в България същия газ след намалението го плащаме по 400 долара.
И ако ме питате за бъдещето на Кинко Враца, Кинко Враца има бъдеще единствено, ако ние намерим достатъчно големи количества газ на ниска цена. И това най-вероятно няма да стане в, дори при намиране на огромни количества, за които се надяваме в дълбоко Черно море, защото технологията при добив на дълбоко Черно море няма да позволи на цената да падне толкова ниско. Но в бъдеще, ако започне добив по неконвенционален начин на газ и цената на този газ е стотина долара, за Кинко Враца ще се намери инвеститор, бъдете сигурни, това няма да бъде държавата. Със сигурност, защото държавата не може да го направи, държавата има други сметки в момента.